da bjagate tolkova od boka, osobeno na minus I znak posrećana. Kontaktujte svoga I da boku na zapadu. Ne ističite da jedinče boke na tišku. Ajde, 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 Значи тук трябва да има комуникация, не трябва да има разправия. Мача не е момента, в който си доказваме нещо. Окей. Малко по-късно скачайте на блок, защото ви трябва да платете. За да не ни забива. На перфектно, ще ви кажа кога може скочи център. На диагонала, оставете правата. Ясно? Три точки правим, три точки губиме, защото излизаме от система. Когато имаме система, ще я спазваме. Когато те ни направят точки, извън тази система са си техни. Либерото няма позиция да вълкам 5-6. Няма как, ако не ни остане сервиза в игра да играем. Те играят върху нашите грешки, не играят върху техни точки. Те рискуват само на перфектни плюси. Е, спокойно, тези хора са малко по-бързи от нас, затова изходните ни позиции трябва да бъдат малко по-ниски. Разбира се, за да влеземе в същия тайминг. Бягат от Мони на бързата топка и от тебе и играят от база към насочвате към 5 на двоен и троен блок. Ти ще седиш в позиция близко до третия метър и навътре. Айде! Къс и дълъг сервис, малко по-свободни крака и да не сме прибрани. Окей. Бутите посрещането между 2 и 3. Тая топка Мони създава опции на 2 и на 4 да се отиграе. Ясно? Бият върху засилването на центъра. Бягай предварително до зона 3. Когато топката отиде от другата страна и е от знак да се събереме, за да помогнем на пайпа, а ние седим отворени. Промениха темпото на перфектно и плюс започнаха да играят основно център пайп. Ние трябва да се опитаме да помогнем крайните. Чуйте, зона 2 да помогне с ръжлостната, зона 1 трябва да извади всички от съдемена. Внимавайте малко, не трябва да осложняваме нищо в играта. Четирима ниски крайни са в игрището. Това, което искам. На седми номер да извадим в едно защитата. Чувате ли? База има контролиран удар на 2 на 4 по блока. Чипер с високи крака, зона 5, свободна. Чули? Или пусната в 8.